Здравейте, вие сте с единствената здравна телевизия Code Health TV. Това е сутрешното предаване Healthy Morning. Днес ще обсъдим една много интересна тема и със сигурност важна за всеки от нас, как да имаме здравословни отношения в любовта. Всеки иска истинска, красива любов, основана на взаимно уважение и доверие, дали обаче всеки може да изгради такава връзка. Ще разговарям с две прекрасни дами в студиото, Елена Рачева и Галина Петрова, които са основателки на проекта АХА Семинари. Здравейте и добре дошли. Здравейте. АХА, си казах, като чух за вашите семинари. Защо нарекохте проекта си по този начин? Ами, нашето име идва от АХА моментите, които рано или късно настъпват в живота. Или когато получим някакво ценно осъзнаване, човек обикновено си казва в главата или на глас АХА. И всъщност оттам дойде всичко, защото самите ние осъзнахме доста неща за себе си, за взаимоотношенията през последните години. Просто съвсем естествено си дойде и името. Минахме много аха моменти преди да се роди проекта. Да. Тоест проекта се е родил следствие на ваши постижения, грешки или как ще ни го опишете? Изцяло на база на личен опит и това, което сме преживяли и разбрали. Нямахме планове за такъв тип споделяне, но се оказа, че все повече хора започнаха да ни споделят за трудности в взаимоотношенията. За невъзможност, за че се чувстват като в капан, че не виждат изход, че не виждат избор. И най-интересното за мен беше и за Ели също, че голяма част от тези хора, които споделяха, бяха мъже. Знам, че стандартно се казва, че мъжете не обичат да говорят за чувства, за такъв тип трудности. Те са като цяло по-емоционално затворени, нали, на външно ниво. Но всъщност това ни помогна да видим, че нуждата явно е станала доста голяма. Нека да кажем, по каква линия те споделят с вас? Разкажете малко повече за себе си. С какво се занимава всяко от вас през последните години? Как стигнахте до комуникацията с толкова хора, така че да разберете за техния опит и да искате да им дадете нещо в замяна? Значи ние и двете имаме съвсем друг професионален живот извън този, който няма нищо общо с АХА. Аз имам фирма за събития, които организирам. Галя се занимава с занаятчийско кафе. И... Пак е свързано с да. с много хора. Работата ни е предимно с хора. И просто по различни пътувания, където сме били, излизания и така нататък, хората сами почнаха да се отварят към нас и някак естествено се случиха нещата. Кога се роди идеята ви по начина, по който я събрахте, по начина, по който я представихте на своите клиенти? Ами, истината е, че ние проектът е в главите ни и в сърцата ни, всъщност от доста време, може би година, даже повече от година, две. Ние винаги знаехме, че трябва да пишем, че трябва да говорим с хората, че трябва да създадем нещо като това, но нямахме насоката, нямахме, визията, не знаехме какво точно трябва да направим. И тогава един ден през август всичко започна с един пост във Фейсбук, който очудващо бързо доби огромна популярност и темите започнаха да идват една след друга, започнахме да пишем, започнахме да водим блог, направихме първия си семинар през септември миналата година. И нещата просто се случиха. Защо определяте проекта си като интуитивен? Ами той така тръгна от самото начало, т.е. това не е проект, който ние имаме сериозен опит дългогодишен в бизнеса и аз и Ели. Но това е, може би, първото нещо, което сме правили без бизнес план, без точно определени точки. Както и, стане. И започнахме дата просто всяко следващо си ни водеше към следващата стъпка и тя си беше много на място и много правилната. И може би ще засегнем темата за контрола, но интуитивен, защото това беше едно от първите неща в моя живот, където успяхме да се пуснем така и да му позволим да се развие, да видим какво иска да излезе и да се развие по този начин. Имате предвид пускане на контрола. Преди малко в предварителния разговор си говорихме, че всеки човек има такъв проблем и наистина е много трудно да се справим с него. Така ли ви се струва сега? Да, така е. В последните години има много професионални съвети, или на нас ни ги представят като професионални, на тема взаимоотношения. С какво вашите семинари са различни? Вие върху какво акцентирате? Това, което ние правим в нашите семинари е по темите, които засягаме, ние изказваме мнение, но не налагаме мнение на никой.
Защото моята и нейната истина може да не е ваша, може да не е на останалите хора. Ние изхождаме предимно от собствения си опит, казваме как ние сме се справили с дадена ситуация и провокираме хората чрез въпроси да се замислят и да намерят своята истина. Всъщност ние не им налагаме някакви съвети или стриктни правила, които всеки трябва да спазва, за да има нормални, градивни, прекрасни взаимоотношения. Ние просто казваме нашите истини и чрез въпроси провокираме хората да намерят техните. Ай, сега ли ви търсят повече мъже? Когато ви провокираха? Та така си тръгна проекта. Дори толкова силно тръгна като насоченост от мъжете, че ни изненада, защото ние осъзнахме, че няма направен такъв продукт за тях. И нашата основна идея първа беше да е предимно за мъже, въпреки че не си представяхме даже как ще съберем мъже. Да, но всъщност когато започнахме, започнаха и много жени да ни пишат долу и да ни питат и решихме да не го ограничаваме по този начин. Кажете сега, какво най-много ви питат мъжете? Най-много ни питат как да намеря любовта. Което... Не знам как да го определя, пак странно е когато идва от устата на един мъж, но това наистина е най-често усрещания въпрос. Има ли някаква възрастова рамка, в която търсят отговор на този въпрос? Или са мъже от всякакви възрасти? Не, не мисля. Аз мисля, че отговор на този въпрос търсим всички ние, тъй и мъже, и жени. Просто при нас това беше така по-интересното, че така стартира и ни направи по-силно впечатление. Мисля, че в основата си ние всички търсим това и това е нещото и от което, ако изхождаме в взаимоотношенията всякакви, нали, били те, би могло да роди едни по-творящи, градящи, развиващи се съвместни партньорски взаимоотношения, а не износващи в зависимости, както ние често засягаме тази тема. И как да променя жена ми, извинявай, просто да, сега да. Ми съветна. Как да променя жена ми? Когато вече са във връзка, това ли питат? Да, как да променя жена ми? И вие какво им отговаряте? Че човек не може да се промени, да. Ако сам не иска да се промени. Мислите ли и въобще вярват ли хората в това, като ви питат как да открият любовта, че има една подходяща половинка за всеки? Да, някои много силно вярват, някои вярват, че никога няма да я намерят. Нашата теория по въпроса е, че всяка любов е предпоследна. А понякога първата идва след всичките. Тоест, не трябва да си слагаме рамка, че там някъде има един единствен човек, който ще е наш и до наш завинаги, защото завинаги никой не може да ти обещае. А придържате ли се към тази максима, че за любовта винаги трябва много да се работи? За връзката, за успешната връзка трябва сериозна работа? Любовта се появява, т.е. тя, а когато я има, вече всички сме неподготвени. Сварила ни, хванала ни в някакъв период. Да. Добре, ние се придържаме към това, че човек много със себе си трябва да работи, за да може да бъде цялостен и стойностен. Теорията за половинките ние много я отричаме, не защото не вярваме в това партньорство и тази споделеност, а защото не вярваме в това, че човек трябва да е половинка преди да срещне някой, като го срещне да се напасне с него. Защото тогава се получава процеса на зависимости. Тоест, ако аз имам неща, с които не желая да се справя, неща, в които не желая да израсна, а пък човек отсреща ми казва, няма проблем, аз ще ги поема тези или каквото и да било, това значи, че аз спирам своето собствено развитие. Това значи, че ставам зависима от тая връзка и малко по малко похлупваме любовта. Тоест, почваме да влизаме в едни сделки, без значение за какво става въпрос. Всякакви такива сме виждали и за пари, и семейни, и несемейни, и за емоции, и за подкрепа, и за разбиране, и за други неща. Нали? Но влезем ли в тях, вече започваме малко по малко да убиваме тази любов. Кога човек може да разбере, че е в точно такава връзка? Те някои ги наричат токсични връзки или точно. Връзка на зависимости. Кога обаче да осъзнаем, ако сме част от нея? Много бързо се разбира по енергията. Ние много обичаме да говорим за тази дума. Но всъщност, когато енергията между двама е такава силна и градяща, реално то усещаш, че има живот. Т.е. очите горят, всичко останало се случва и виждаш, че е живо това нещо. И едно от нещата, които ни се случи последните години, много хора са ми споделяли и то за абсолютно всичко, не само за тези
взаимоотношения, че много хора загубиха живота в очите си. Тоест, вървиш по улиците и се срещаш с едни празни погледи, с едни, нали, да не казваме съвсем силни думи и мъртви души, но просто с едни хора, които не живеят в тая енергия на творението. Търсят ли хората щастието? Да. Категорично. Но масово извън себе си. Точно и това, което каза Галя, смисъл, само ще го допълня. Аз търся моята половинка, за да бъда щастлив. Ти ако не можеш да бъдеш щастлив сам със себе си, никога няма да бъдеш щастлив с друг човек. Това много често го чуваме, но какво означава всъщност? То е малко клише. Да бъдеш щастлив сам със себе си. Аз много пъти съм си задавала въпроса, всеки ден ли трябва да сме щастливи? Всеки час ли се чувстваме щастливи? Не. Или може би щастието е нещо, което индивидуално градим за себе си? Щастието е различно за всеки. Всеки усеща щастието по различен начин, но в никой случай не трябва да сме всяка една минута щастливи, позитивни. Всеки си има моментите, спадовете, върховете, но това, което трябва да направим е да намерим това, което прави нас щастливи и не зависи от друг човек или от външни фактори. Тоест, аз не се нуждая от мъж, за да бъда щастлива, или аз не се нуждая от жена, за да бъда щастлив. Могат ли хората да се чувстват обичани, но без да... Казва се, че всеки обича по различен начин. Да. Без да виждат отсреща цялостната представа за любовта, както те я разбират. Тоест, те знаят, че човека ги обича, но той не им дава всичко, от което те имат нужда. Случва ли се? Категорично се случва. Аз мисля, че да, по-скоро не се случва. Това обаче от женска или от мъжка гледна точка по-скоро? Ами мисля, че и от двете. Мисля, че и от двете тук не правим разлика. Тоест, дълбочината на желанията и нуждите ни, ние търсим едно. Нали, там не се различаваме. По начина на комуникация и споделяне, да, но по нужди не е. Представи и претенции са две различни неща. Със сигурност всеки има различен начин, по който показва любовта си. Могат хората да се чувстват обичани, могат ли да искат още повече, което им липсва? Случва се постоянно. А има ли нужда да искат много повече от това, което им се случва, от това, което притежават във връзката си? Тъй като ние живеем в едно такова консуматорско общество. Абсолютно, и като че ли да. Постоянно мислим, че може да намерим нещо повече, някой по-добър за нас, да открием, както казвате, сродната си душа в някой друг човек. Едно от основните неща, които ни пречи, според мен, е това, че ние искаме да ни обичат както обичаме ние. Да, обаче това не винаги се случва така. Просто пример ще дам. То изобщо може ли да се случи двама души да се обичат абсолютно по еднакъв начин? Да, предполагам, че може. Не, аз имам предвид показването на любовта. Примерно има хора, които за тях доказателство, че някой ги обича, да им се повтаря постоянно. Обичам те сутрин, обед и вечер, със събуждането, така. Други хора искат действия. Искат да им се показва, че са обичани. Не вярват на думи. И ако аз обичам човека срещу мене, повтаряйки му обичам те през 5 минути, пък той ме обича с жестове. Разминава. И ако аз това не мога да го приема, няма да се получи. Преди малко заговорихте за процес на зависимости. Колко труден и сложен е пътят, за да се избавим от тези зависимости, когато сме в токсична връзка, да ами, го наречем. Труден е, сложен е, във връзка е още по-трудно, възможно е, но още по-трудно, защото там обикновено вече, когато сме влязли, ние сме си влезли в един наш свят. Вкарали сме си всичко, което си носим, т.е. и умения, и знания, и претенции, и очаквания, и там е още по-трудно да се огледам. Аз затова много говоря за това, че всъщност добре точно тези процеси цялостно да сме работили върху тях като личностно развитие преди това, за да имаме някаква основа, за която да се хванем и някаква адекватна връзка, в която да се огледаме отстрани. Защото вътре вече много често може да попаднем в една буря, в която въобще нещата да не са по този начин, по който ги мислим. Това като всеки един процес на израстване е дълъг процес и е 100% на база проба, грешка и стъпки, лични голями. Понякога ни се струват мънички, понякога ни се струва, че нещо е незначително, но много често дори и малката крачка дава сили за следващата доста по-голяма.
Може ли винаги да се разграничим от собственото си семейство? Защото предполагам, че вие ще кажете по-добре, но човек пренася примерите, с които той е пораснал. Може ли, ако тези примери не са съвсем добри за нашето семейство, което изграждаме като възрастни хора, съвсем дори подсъзнателно да се разграничаваме от тях, ако работим върху това? Примерите от семейството, в смисъл на децата от родителите? Точно така, да. Ако ги разберем, може. Абсолютно съзнателно. Подсъзнателно не можем. Можем, ако работим върху това и ги разберем. Абсолютно всичките сме прехвърлили модели от семейството първо в живота си. Аз помня преди години в един кратък миг, когато дразнейки се на моята майка за конкретни действия, които тя е правила към мен дълъг период от време и първият момент, в който аз знах, че към моя син права същото, за мен беше просто шок, леден душ, но точно много, много искреност и много готовност и да работим със себе си, да осъзнаем, да признаем, приемем и след това и най-вече, когато го видим много любов, тогава трябва да сме способни себе си да обичаме, защото ние много често, когато видим нещо, което не ни харесва или на което сме сложили етикет или епитет лошо, минус, негатив, ние започваме с самообвиненията на вътрешно ниво, които са много страшни. А какви са вашите впечатления? Много ли се затрудняват хората да се обичат, да изпитват любов към себе си и защо? Да, затрудняват се. Затрудняват се и една от причините е самообвиненията. Аз не съм достатъчно добър, аз не съм достоен, аз не заслужавам. Добре, но на какво се градят те? Обикновено те са някак, според мен, през собствената призма. Не, че някой непременно трябва да ги обиди или да е виновен външен фактор, а по-скоро те така го възприемат. Значи и това са неща, които част от тях също идват от семейството, от родителите. Ако едно дете, например, в къщи не е било поощрявано за нещата, които прави или с които се справя, или е било постоянно подтиквано да... Доста родители го правят това нещо, нали? Те искат детето им да постигне най-доброто, разбираемо, и казват, ти можеш и още, ти можеш и още, ти можеш и още. И в един момент това дете започва... Целият си съзнателен живот го влага в това да бъде по-добро и по-добро и по-добро, и в главата му седи, аз не съм достатъчно добър, аз не съм достатъчно добър, аз не заслужавам, аз не заслужавам, смога и още, аз му... И това неимоверно се принася в отношенията. Това на... Това със сигурност не се решава с мантри обратни, т.е. да се повтаря това нещо, а по-скоро с осъзнаване на реалната ни самооценка, която имаме вътре, да видим какво наистина вярваме за нас самите на вътрешно ниво. Можем много да го видим във всякакъв род взаимоотношения, по начина по който наистина действаме. И след като го видим, да преценим кое ни върши работа и кое не, кое искаме и да започнем малки стъпки в нови посоки, за да градиме тази истинската, на която можем да се опрем в повечето трудни моменти. Какво означават чисти взаимоотношения и как можем да тръгнем по пътя на тяхното изграждане? Чисти взаимоотношения, значи на първо място любовта е свобода. Свобода да приемеш другият какъвто е, нали, не говорим за свободата, която повечето хора си представят. Аз и ти сме заедно, ама аз си правя каквото си искам и ти си правиш каквото си искаш. Не. Свободия. Не свободия, свобода. Да приемеш другият какъвто е и да зачиташ себе си и него. И това е, може би, едно от най-трудните неща за възприемане, че хората са различни. Възможни са, много са трудни. Искреност седи в основата на всичко това. Искреност, да. За мен искреност е повече от честност, защото включва осъзнатост. Тоест, аз честно мога да кажа в момента какво мисля на външно ниво, но искрено, ако вярвам другото, ще започне в действията ми всъщност това да се показва. Затова харесваме това, че хората трябва да е добре да са работили преди да се съберат заедно, поне мъничко за своето собствено израстване, или поне да са на едно ниво, от което могат заедно да вървят нагоре с такива намерения, за да може да нямат тези разминавания сериозни. Често ли да имат разминавания обаче? Особено когато търсят вашата професионална помощ. Да. Често. Често. Почти винаги. Да, нямам точна статистика, на която да се опра, но моето лично усещане е, че
по-скоро имаме малки изключения за добри взаимоотношения и чисти, отколкото да го имаме това нещо като практика. Смятам, че взаимоотношенията са в тотален колапс последните години. Нямаме ценности, на които да се опрем, нямаме сигурност, на която да се опрем, нямаме искреност, на която да се опрем. Хората живеят заедно и не се познават много често, което е фрапиращо. След малко ще ни кажете точно как работите по време на своите семинари. Говорихме обаче за противоречията. Споменахте, че отношенията в последните години са в колапс, което така на мен лично ми звучи малко стряскащо. Хората не се познават, дори да са много близо един до друг. На какво се дължи това? Липса на комуникация. А защо? Хората са егоисти и гледат по-скоро вътрешния си свят, не се интересуват от другия. От какво се поражда липсата на комуникация? Хората не могат да говорят, хората се страхуват да говорят. По-лесно е да напишеш на някой нещо, отколкото да му го кажеш в очи. Тоест писма става. По-лесно е да си... Да, свършим работата, обаче. Ако другото нещо е, че виждаш нещо, което те притеснява или тревожи в партньора ти, или не ти харесва, или не одобряваш, и вместо да се изправиш и да го споделиш, ти го потискаш, задържаш в себе си, скриваш и нещо се счупва там някъде и си върви така с години. Ако говорим за работа, ако може да се каже като работа, нали, да използваме тази дума за взаимоотношение или една връзка, искреността е изключително важна и всяко едно нещо да се назовава, което, да си признаем, много рядко се случва. Много често се премълчава, много често се замита нещо, обиди се преглъщат, само че те като се преглътнат, те си седат тук вътре. И се минава един месец, два, три, пет, десет или години, идва втора ситуация и в един момент от нещо е такова, става нещо е такова. И допълнително цялото това нещо вътре, то руши тази енергия, то руши общото, което се създава, то отцапа и хората трябва да разберат, че всъщност, за да можем да бъдем заедно, трябва да бъдем истински. Не трябва да бъдем перфектни в никакъв случай, но трябва да бъдем истински и искрени. Като говорим за последните години, има ли мода на бързите връзки? Както у нас, така и по света. Има мода на консуматорството във връзките, много има мода, има разграничения, има чисто сексуални връзки, това е модерно. Има връзки, в които има конкретно разбирателство, т.е. има опити за сделки с любовта, които аз не съм видяла нито един от тях да е успешен. Колкото и добре да са изговорени предварително нещата, просто защото тези неща не подлежат на сделки. Има мода, да, има... Но тук сме виновни и двата пола, т.е. има защита и от мъжете, и от жените. Защита. Самосъхранение, да. За това ли на все по-късна възраст, като че ли младите хора, на 20 и 30 успяват да създадат семейство? Ми не знам дали е само заради това или може би хората в последно време започнаха прекалено много да държат на свободата си и на... Това е от двете страни, смисъл и мъжете и жените, нали? Жените станаха независими. Много емансипирани. Емансипирани, ние можем вече всичко сами, нямаме нужда някой да ни помага, нали? От това да си сме на гумите на колата до... Да, но това се приема като предимство, като че ли и от мъжкия пол. Ако тя може да си смени гумите на колата, значи е мъжко момиче, което е добре. Да, но по този начин жената съвсем несъзнателно иззема функциите на мъжа. И тогава се... Или съзнателно. Или съзнателно, да. Абсолютно. И тогава се получава смисъл, възничката се накланя на една страна и то затова такъв тип връзки, сделки, чисто сексуални или каквото и да било друго, нали, което не е... Не е както трябва, те се пораждат оттам, защото ние си иззехме функциите. Жените станаха мъже, мъжете станаха жени, колкото и брутално да звучи. И като говорим за последните години, истина ли е, че хората от различните поколения гледат по различен начин? На брака, на дома, на семейството, непременно ли това е вярно? Като цяло да. Например, моята майка е много повече... само да видя как да го кажа...
Тоест, нейните всички разбирания произхождат от стандартизацията, от начина, по който е възпитана. Има едно семейство, каквото и да се случва в него, дали са щастливи или нещастни, партньорите заедно и така нататък, те трябва да останат заедно. Тоест, какво ще кажат хората? Това всичко е на всяка цена. Тоест, там щастието не е водещ фактор. Там е водещ фактор това, че само мъжа и жената, когато са заедно като семейство, те са обществено приемливи. И само мисля, че да, нашето поколение вече не разсъждава по този начин. За съжаление, препълнено със сами жени, гледащи децата си, вече все повече се разминаваме с, в момента с поделяне, общуване и намиране с срещния пол. А означава ли това, че хората станаха и по-малко търпеливи? Ами не. Не, че хората станали по-малко търпеливи. Просто аз истински не харесвам сравнение с миналото и настоящето, защото ако едно време не е било прието да живееш с човек без да имаш брак, не е било прието да живееш с някой да имаш дете без да имаш брак, а сега това е повече от нормално и повече от естествено. И ако тогава е било така, сега е иначе. Хората са малко търпеливи, когато дълго време са били много търпеливи. Да, тоест, да. Ние винаги сме, винаги сме в двете крайности. Да, ако много дълго време си потискал нещо или си търпял, в следващия момент, когато го осъзнаеш, направиш стъпката, много дълъг период от време вече нямаш никаква търпимост. Но нито това, нито това е добре. Тоест, сам себе си трябва да балансираш, за да можеш да стигнеш тук, където вече няма болка, т.е. не си тук, не си тук, а от тук вече можеш малко по-искрено и честно да общуваш. На мен по-скоро ми е интересно дали това е причината за тези бързи връзки, за модата на бързо консумиране, за това ли по-бързо връзките се изхъбяват заради това, че хората, които влизат в тях, са по-нетърпеливи, да им се случи всичко? Не, влизат с погрешни подбуди. Влизат въз основа на сделка, както каза Галя, влизат въз основа на секс, започват връзка с грешни нагласи и двамата партньори, не само единия. И те затова се изхъбяват толкова бързо, защото то просто няма какво повече да се развива там. Ти си влезнал в една сделка, сделката е приключила, всичко е свършило. Валидна ли е за много жени, казвате, много дами сами гледат децата си, тази представа, че е по-добре да бъдат сами, отколкото да са зле придружени. Зле споделени. Ами, все повече е валидна, да. Разбирам всичко това, защото лично го изживях. Разбирам и целия феминизъм. Харесвам и да се справям сама, харесвам и да съм финансово осигурена и да не завися от някой мъж в тази посока. Харесвам и да нямам зависимости в друга степен, но мисля, че жените трябва да осъзнаем, че там, където сме застанали в момента, нямаме стигане. Тоест, трябва да сме готови. Трябва да сме готови да се споделим и всъщност жената е тази, която трябва да направи стъпката към мъжа, за да се израсне до тези общи взаимоотношения и енергия, според мен. Тоест, дигнали сме там летвата, където няма стигане и споделяне. Всичко можем сами, нямаме нужда от никой. Тъй като споменахме ролята на това, какви са подбудите на хората да влизат в една връзка? Споменахме и секса преди малко, но все пак. Винаги ли секса е ключов фактор за успеха на една връзка? И във всеки етап от нея ли? Секс е изключително важен в една връзка. Даже доста връзки се рушат, когато секс спре. Доста не се рушат, просто се търси на друго място. Да, това е така. Секса е важен на всеки етап от връзката за мен. Считам, че не се получава единствено тогава, когато започнем връзка базирана единствено и само на секс, но сексът трябва да го има абсолютно винаги. Дори когато партньорите вече не могат, да кажем, физически да правят секс, могат да бъдат интимни по друг начин, но интимността е изключително важна. Мислите ли, че има много грешни представи за секса през последните години?
Имаме много табута, които се захващат тепърва. Имаме много неувереност от страна на жените да си кажат своите собствени желания, нужди, каквото и да било. Имаме все още на вътрешно ниво, има хора, срещам, които дори не могат да говорят свободно на тази тема. Тоест, те имаме могат срам, да изрекат думата секс. Да. Имаме срам, което значи, че пък съвсем този човек в една връзка много трудно ще открие себе си и своите нужди. И когато не ги получава дълъг период от време, минават се 10 години, добре във връзка си, нали, но минават се 10 години, срещате някой, стига е така лекичко до твоите нужди, мам, какво се случи, нали, отвяте сляпата неделя, както казваме. Имаме се, още излизаме от това нещо, колкото и да е странно. Тоест, колкото и разкрепостени да сме на външен вид, смятам, че на вътрешно ниво има какво да работим жените. Партньорите не си говорят помежду си на тая тема. Това за мен е едно от основните. Трябва да можеш да си кажеш какво искаш, какво ти харесва и от какво имаш нужда. Ако не можеш да го кажеш, няма да го изпиташ никога. От друга страна, четох преди време, имаше проучване, дори беше мисля на английски, а не на български, но в световен мащаб при много млади двойки се получава обратния ефект. Техните сексуални намерения, фантазии се променят вследствие на многото порнографски материали, които се появиха съвсем свободно през последното десетилетие, особено в интернет. Вие забелязвате ли пък и такъв проблем във връзките? Да, има го и това. Има го и това. Това е вече пък другата крайност, нали? Прекаленото... това вече влизаме в един момент, в който и мъжете и жените започват да използват секса като оръжие. Нали, аз съм силно разкрепостен, правя всички тия неща, дето ги гледаш по филмите. Съответно мога да те хвана и да те контролирам от тук до края на света. И това вече за мен лично е оръжие. Истина или благородна лъжа във връзката? Кое е по-добрият вариант? За мен няма благородна лъжа. Като понятие, лъжата е лъжа. Истина винаги. Истина. Като говорим за лъжи, до каква степен те могат да са безобидни и кога вече стават опасни за връзката? Сега тук има една много тънка граница между тайна и лъжа. Защото едно е да не изречеш нещо и да го запазиш тайна, друго е да излъжеш за него. Аз считам, че в една връзка и двамата партньори трябва да имат своите тайни, т.е. ти трябва да имаш своето вътрешно лично пространство, което не трябва да се споделя всичко, хайде да го кажем по такъв начин, но това е различно от лъжата. Излъжеш ли веднъж, ти влизаш в един опорочен кръг и ще лъжеш до край и оттам нататък всичко става толкова фалшиво, че трудно се издържа. Т.е. тайни да, лъжи не. А изневярата винаги ли е базирана на секса? Или хората не търсят и нещо съвсем не различно? Изневярата, даже не винаги, по-скоро даже напоследък други неща виждам. Изневярата е базирана според мене на тази енергия, която ти липсва и срещаш навън. Тоест, ако вътре в вашата връзка или в вашето семейство, ако е семейство, или просто партньорство, го няма това нещо, ти имаш необходимост и те срещне навън, много често се последва и от мъжа и от жената. Защо изневеряват жените? Това наскоро го прочетах и абсолютно... Има много изневери, има с любов, т.е. не е само за секс в никакъв случай, много любов има навън, много. Добре, а според вас трябва ли семействата да се разтурват, да се разрушават заради изневерите или понякога човек просто се връща вкъщи, прощава му се? Това много зависи от партньорите първо. Може ли семейството да е същото след едно такова? Може, ако наистина простиш, но много често човек казва, да, аз ти прощавам, че ти направи това, обаче тук вътре е останало едно нещо, което те яде. Ако можеш наистина да простиш, тогава да, даже по-здраво бих казала, стане, че може да да стане да, по-здраво. Но ако ти не си простил наистина и не си простил на себе си, защото много често съществува и това, да, той ми изневери, аз съм виновна, защото не изглеждам добре или не правя еди какво си или куп други причини. Значи, ако ти не си простил първо на себе си, после на него или първо на себе си, после на нея, без значение дали мъжа и жената в случай изневерил,
няма да се получи. В последната година всъщност вие започвате, официално стартирате своя проект в период на пандемия, през август 2020. Как изглежда семействата, когато са затворени толкова дълго вкъщи? Ами за мен още по-трудно им беше и проблемите, още повече излязаха на повърхността от гледна точка на това, че те си останаха вкъщи събрани, не по избор, постоянно едни с други. Опознаха се по неволя. Някои неща си харесаха, някои не. Но още повече излязоха нещата, които преди не сме намирали време за тях. Тоест хората започнаха да виждат нещата и които харесват в другия, и които не харесват. Някои се преоткриха. Страшно много двойки се разделиха. Чето го по много колеги, даже като статистика някъде го гледах. Има ръст било... и на разводите. Да, огромен ръст има. Даже четох, че може вече и разводи онлайн да се правят, което на мен лично ми звучи ужасно. Да, това вече. Как протичат вашите срещи, кажете ни? Всъщност са въпроси и отговори ли ви се задават или правите някакви групови игри? Ако някой иска да се обърне към вас, как може да направи това? На самия семинар, който правим и който заради пандемията не можахме да правим толкова често, колкото искаме да го правим. На самия семинар е двудневен. Почти всички теми, по които говорим, стигаме до истините за себе си чрез преживявания. Тоест, ние имаме много игри, много задания, които участниците трябва да изпълнят, много разговори. Тоест, абсолютно всичко почти се случва чрез преживявания. За мен това е единственото нещо, което може всъщност да докосне човек, да му покаже неговите реални вярвания, да си взема обратна връзка и евентуално да работи, защото по тази тема, но дори и не само, една чисто и просто лекция, дали ще е еднодневна или двудневна, просто тя е изчезнала на 80% 3 дни по-късно. А като казвате чрез преживявания, какво имате предвид? Как се случват тези преживявания за вашите клиенти? Как ги организирате? Ами, измислихме изключително интересни игри, в които дори и те в някои играеха за време, играеха за състезателен елемент и така нататък, но всъщност отдолу седи нещо много различно. Те успяват да се поставят на мястото на други, успяват да се огледат примерно за жените. Беше много интересна мъжката гледна точка. Първият семинар, който направихме, бяха по-равно мъже и по-равно жени. За тях беше изключително интересно, нали? Отново, нали, показател, че мъжете рядко споделят, и изключително интересно беше да слушат мъже да говорят за тези неща. Поставиха се на другото място, видяха и други хора. Много силна обратна връзка имахме като необходимост от тяхна страна за тези теми. Не спираха да говорят в почивките и дори като приключихме, сами си намалиха обедната почивка и на втория ден като приключихме, отидохме в градинката, те продължаваха и имаха необходимост от още. Затова смятам, че това е много важна част, на която трябва да се обърне все повече внимание и да видим какво седи отдолу и да го лекуваме. А мъже, жени повече се записват при вас или пък идват и семейства или двойки? Основно идват сами, да. И хора в двойки и във връзки. Много от тях, с които сме говорили, са казвали, че т.е. това не е семейна терапия в никакъв случай. Са казвали, че предпочитат сами да си го минат и партньора им, ако пожелава, да дойде другия път. И той сам. И той сам, да. Кога мислите, че човек трябва да осъзнае, че има нужда от помощ отвън? Тоест, сам не може да се справи с някакъв проблем или вътре във връзката няма как да се справят партньорите и затова трябва да потърсят професионалисти като вас, например. Ами то, за съжаление, обикновено... Не знам дали това е само тук при нас в България или съществува и на други места, но при нас все още е срамно да се обърнеш за помощ. Срамно не се ли разчупи този стереотип? Ами малко се разчупи, ама все още го има. Някак си е още срамно да признаеш пред някой друг, че ти имаш проблем. Тоест това е... Как да кажа, първо е дълъг пътя до това да осъзнаеш, че имаш проблем, след това е дълъг пътя да потърсиш помощ, но определено разчупват се. Да, трябва действия. Но... А вие двете често ли откривате себе си в
някого от клиентите си? Ежедневно. Ежедневно. То това е, ние се събираме с хора, които имат доста сходни, то някакси така... Или събрахме хора, които имат доста сходни с нас. Събрахме хора с сходна енергия, с сходен дори житейски опит и проблеми. И просто то това, което търсиш, търси теб, нали? Има такава приказка. Да. Просто се събираме така с точно с правилните хора. А вашите широки усмивки на здравословни отношения ли се дължат? Ами да, ние, как да кажа, смисъл, минахме по доста и двете, между другото, горе-долу по едно и също време, минахме през неосъществени правилния начин връзки, разделихме се с партньорите си, след това преоткрихме себе си. Просто много, много, много неща ни се случиха последните години, но да, в момента можем смело да кажем, че сме щастливи и че имаме правилните и точните взаимоотношения. Много ви благодаря за това гостуване. Бяхте много полезни. На мен ми беше изключително приятно. Вярвам, че и на нашите зрители. Се надявам, че ще имате много успех със своя проект АХА Семинари. Благодаря. И ще имаме благодаря. Много нови поводи за срещи с вас. Боже, чудесно. Благодаря. Благодарим много за поканата. Благодаря, че отново избрахте Healthy Morning и Code Health TV. Аз съм Неда Василева. Ако искате да сте запознати с всичко свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.